Да увеличим нашата дружба, нека пребъде. И едно писмо, което е от нашата община, до председателя на Народно читалище Ахинора 2006, село Яворово, община Стара Загора. Уважаема госпожа Иванова, скъпи приятели и симпатизанти на читалището, вече 10 години Народно читалище Ахинора 2006 е духовно огнище, в което се опазват вековните духовни ценности и традиции. Читалището заема достойно място в забързаното и напрегнато ежедневие. То е и ще остане значимо културно средище, центърът за разпространение на знания и изяви на таланти. Поздравяваме ви за усилията, които ежедневно полагате в своята неуморна просветителска дейност. Поднасяме ви най-искрени пожелания за творчески успехи. Запазете жив огъня на духовността. Съхранете и предайте на идните поколения ентусиазма на читалищната дейност. Стремежа за опазване на българщината, любовта към изкуството и традициите. Община Мъглиж. Пенсионерското град Мъглиж.